Автомобилът е изцяло завършен. След като фолирахме автомобила, трябваше да сложим SQ добавка за задната броня, като след като сменихме SQ добавката, добавихме и Maxton върху нея. Трябваше да прекараме и на крайниците за ауспусите, за да може да излиза изгорелите газа от там. Затъмнихме и с леко тъмна фолио стоповете, като придадохме още по-агресивен вид в гамата на черно-зелената. Монтирахме и черни емблеми, монтирахме леко тъмен PPF на фаровете, като добавихме още от тъмната визия. Монтирахме слънцезащитно фолио на челните стъкла, като автомобил вече е готов за лятото. Огледалата боядисахме изцяло, като бяха разглобени на съставните си части, за да може всичко да стане като оригинално. Добавихме и 360 градуса Maxton липове. Монтирахме защитно гланцово PPF фолио на абсолютно всичките лайсни, които са черен пианолак. Сега остава само да монтираме матово защитно фолио на екраните, за да не остават гадните отпечатъци. Монтирахме и лого прожектор Audi Sport на 4-те врати. Боядисахме в червено спирачните апарати, сега остава просто да им сложим стикерчета Audi Sport. Автомобилът е изцяло завършен.